Днес ще играем Brawl Stars с най-добрите ми герои. Така, първият е... Чакайте да ги... Добре, така. Първият е Едгар. Предполагам, той без това си е много силен. Всички сте силни с него, обаче, понеже имаме такива за мегабоксовете, аз съм отворил вече 3. Искате ли първо да играем на Хейст? Ще играем, да. Обаче ще играем с Колт. Защото аз с него съм много силен на Хейст и да. Така, да започваме. То само една игра на Хейст. След това мисля, че на Браwl имахме. На Браwl ще играя с Дарил. След това ще играя с Брок. След това с Едгар. Най-късно с Едгар. Ото сега първо да си изпълна квестовете и да. Виждаме, че нашите са доста силнички. Добре, нашия Янът се е много хубаво. Обаче и те имат коде. Не, че се притеснявам, да, ама... Че той е добричък. О, Франк е много тегъв на Хейст. Еми, аз съм слаб на Хейст. Всъщност преди бях много силен си. Аре бе, наш. Да, ще загубим. Те, че тук си стоят. Стоят. Не съм нуп, спокойно. Не съм тежък нуп. Добре, аз им нацепих кутията. Аре, сега Гриф отива и ще ги смаже. Добре. Нацепихме ги яко. Тоест аз дете, другите нищо не правят. Някакви бахти слабаците. Добре, че е Франк да ги убива и да ги отблъсква. Между другото, днес искам да направим 5 лайка. И се абонирайте много мощно за канала. Щупете лайк бутона и бутона за абониране. Така. Не, нещо на по-малко. Трябва да отида да ги убия. Давай, Франк. Не. Загубихме. Ужас. Много лошо, хора. Много лошо. Не. Еми, няма да играем с Колт. Виждате, вече играхме с него. Така. На това може би ще играем с Бери. Ако се чудите откъде имам този втория скин, купих си го с 29 джема и вие може да си го купите, ако имате Бери. Защото не съм си купил офертата. Няма смисъл. Защото е малко скъпичко. И между другото, ако играете на Хейст, Star Power на Бери, то не е Star Power, а да е гаджета, задължително трябва да е той. И сега, убийте го този Едгар, бе. Да, разбира се. Разбира се. Така тук се хилвам. Съм слаби, бе. Ние ги размазваме. Да.
Добре, сега се хилваме. Хилваме с много. Не, то не уби, жалко. Толкова от моя стар плеер. Все пак им нацепих кутийката на много. Ето стана на 25%, само аз цепих кутийката. Така. Бегай бе, Колт. Yes, бе. Добре, спечелихме, значи Бери е най-добър на изглед. Стар плеер, аз ви казах. О, даже и кое си изпълнихме, супер. Стар дроп, нищо. Нищо и половина. Добре. Може би в това видео ще отворим мегабокс. Не може би, със сигурност. Така, сега ще играем с Дарио. Ако не ми се получи с Дарио, ще играем с Едгар. Ако и с него не ми се получи, ще играем с Колт. Така, това мап е много гаден, бе. Най-гадният мап ни се падна, хора. Ужас, хора, ужас. Ужас. Видите, то бул нашия там прави стори. Да му подам ли? Да им подам ли на тия? Еле тия да се бият. Не, няма нужда. Добре. Добре, да, определено мапа е лесен. Само трябва да... Ти буквално между другото първия път ми подариха топката. Ни то стана на 8. Тя слабаци. То бой много хайперчарджи ли? Ще не си го използваш цяла игра. И какво кара стар плеер? Ужас. Така... Изтискайте палци да ми се падне нещо хубаво от мегабокса. Сега ще играем на хейст. Явно с... Както забелязвате, ето тук пише. Ще играем с Брок. Аз на него съм 9 ранг, не 9 ранг, бе. Там имам Стар Пауъра. Рейнджер Брок, супер. И то танцуващия. Така. Брок ми е на 9 левел, само да кажа. Той ми открадна кила. Той е нахален. Добре, мой. Yes, бе. Какво yes, бе? Ние умряхме. Те не могат да стигнат до нашата кутийка, ние не можем да стигнем до тяхната. Добре, ще победим. А този нахалник искаше да ни чупи кутийката. Видяхте ли го вие? Скри, бе. Скри, бе. Така се пада. Не. Не, бе, бега от къде. Той се е съсредоточен в себе си. Колко бяхме на 1%? Не. Хора, ужас. Как стана това, не знам. Просто че не трябваше да ги бия. Просто трябваше да си стрелям там кутийката.
Как те напобедиха с 1%? О, не, то си е купил паса. Ох, не, тия са много силни, има 2 рейнджер брока. Значи, пак ще загубим и хора. Днешното видео ще е посветено на губенето. Гледай го, бе, то отсей 3000 демидж. Не е биотна. Ох, добре. Ти стой тук да пазиш, чули ма? Стой тук. Колкото и това да се опитва да е силен, не може. Това не го убива другия, бе. Ние го убиваме, бе. Абе, ние го убиваме, бе. Ние бяхме, бе. Ние бехме, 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 бе. Ей, сега ако пак не победат... Не, хора. Много съм слаб, хора. Чайте всъщност да си смена. То реално... Вижте ми го брок. Аз съм с правилния гаджет, обаче... То тук не могат да се използват гаджети за жалост. Което е малко тъпичко. Отко можеше в предната игра, където бяхме на 1%, да си използваме гаджета и да спечелим. И както забелязвате, той си е купил паса, пас плюс, защото е с някакъв по-хубав скин. И другия скин за 200 джема. Ако се чудите, що съм толкова нуп, игра от месец и половина-два. Защото не от месец, както ми е купен телефона. Така, браво на нас. Че другите престанили се опитват. Те са малко тъпички. Само малко. What? Добре, игнорирайте го това и за нищо не се случило. Изобщо не съм убили. Омари бе, омари бе. Двадесет на 23 са. Ако... Не бе, кой го оставил то тук, бе? Унищожи ни кутийката. Ама че е нахален. Хора. Това как е възможно? Да попитам аз. Ох, добре, бе. Ес, бе. Спечелихме, ес. И сега ще отворим мегабокс, хора. Мегабокс. Оле, са много неща. 4 неща. Оу. Плиз, джемове. Райкон. Поне ни даде много пари. Нет. Кой са обаче да се апгрейдна? Може би Франк. Много силен. Да. Правилният избор направих. Така, не сме играли с Едгар. Обаче на какво да играем с Едгар? На Soul Showdown, така.
Кутийки. Човек да не вземе Едгар. Може би, защото са много купи, затова има още двама Едгаровци. Лилита, не знам си какви. Сериозно ми си помисли, че ще му убиват. Тя е тъпа. Добре, че се хилвах, докато ме биеше, че... Не знам какво ще да стане. Откраднах му кила на това. Добре. И се хвърли ми нещо. Чо не ми хвърлиш нещо? Не, то може да бяга. Добре, така. Не сме играли, с кой не сме играли още? Стардроп, Епик? Мечик, моля те, не. Добре. Ще пробваме една игричка с Франк, може би не. Айде първо с Колд, защото не спечелихме като играхме с Колд. Така, сега ще играем с Колд. Не беше много добре да пускам Soul Showdown, ама карай сега. Така. Пишете в коментарите с кой броуър искате да игра. С кои броуъри искате да игра следващия път. Не, и Бу е там. Да, бе, аз съм свършил. Добре, така. Ако до края на месец август стигнем 266 абоната, ще си купя Brawl Pass плюс ще си купя 2000 джема. За 2000 джема всъщност не съм много сигурен. Може би ще си купя 970 там. И ще си купя още няколко неща. Но няма да казвам какви ще са. Нали Поко няма да ме убие добре. Между другото на Поко скиновете са много скъпи. Не знам кой ще даде 150 джема за скин на някакво музиканче, което между другото е Gadgets Ems. Не знам дали го знаехте това, да, ама вече със сигурност го знаете. Тона нацепи яко обаче. Не! Добре, става Winstreak. Нали? Не, как няма Winstreak, бе? Добре. Видяхте игра с код. Имаме нещо фри. Кредити, ужас. Също не е толкова ужас, де. Стардроп, дрън. Добре, най-хубавото нещо в паса е Legendary Stardropа, кредитите, джемовете. Коинса, може би. И ето тези Power Level или са какви са. Точките. Така. Това беше